Здрасти хора, това е втора част на Counter-Strike. Чай, съм в басейна. А ти защо под басейна не виждаш водата, а виждаш прозрачна водата? Абе! Ти! Еми, аз не те виждам, човек! Нищо няма правил. Аз му... Гли, то с двата пища какът. Гли го! Басно ме от с двата пищака. Бък, бък, бък. Ах, ти за... Иде! Чачи ме са бурнава. Ой, чек. Монстър, ти е гъзвани. Аж пикая. От туалетната. Ай, мръзнам да пика. А човек, ма не ги тия с пищаци! Човек, ма не ги тия с пищаци! За тебе съм, ма. Монстър кил. Бък в костала. А че защо имам 29 патрона? Да, човек! Какво 23 е? Извините. Гли са от басейна. А? Лак! Чакай, бе! Добре, че не ме зи. Чакай малко, бе. Please. Майка. Да, човек, аз не знам как да сменя оръжието. Та фае. Глит, майка. Ай! А човек спрю е! Чо е? Елки, не фала е! Чек, я на секрет стаги. Закрив. Арна бас... Какъв то сноп е? А, че, що нападаш моя пичуе? Хе-хе. А? Снимам. Ой, чай. Лак. И та почвам. Край с тебе. Няма е. О-хо-хо, лайка. Как то убих? Франдума. Вей! Преблажа с меня. Хо, тост про хетки, бе. Вей! Эми. Ты надо бил про? Костана. А че ти си родно ли нямаш кенев? Ти бъздикаш се с мене. А? Ти как е възможно да нямаш кенев в твоята база? Възможно ли? Мой такос не е часа.
Трябва всеки аз и макини. Моли, по всеки трябва си макини. То е задължително. Значи ги ще пикаем. О, семка, брат. Какво ще направи хетка, бе? Човек, ако дойдеш в моята база при Кенифа, ще очаква изненада. Чуля? А? Що има Кенеф ли? Окей, хора, мисля, това е всичко от мене и... Не, аз тя съм снимал в тот. И хора, това... Че, ай, али беше излезнал, е. Стоп ги, ай, стоп паше, пауз. Так, и това беше всичко от нас и аре, бай.